Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot по CD TV. Как се казвате, момичета? Мира. Александра. Коя песен си избрахте? Дан за Кодуру. И кого ще поздравим с нея? Всички наши приятели. Всички на НДК. Всички на НДК, да. Само на НДК? Да. А другите места? Всички по целия свят. И които са Сити. Добре, някой по-специален? Ми за сега не. Валя. Кой? Валя. Коя е тя? Наша много добра приятелка. Какво ще ти кажете? Поздравявайте с тази песен, защото много те обичаме. Валя, ти си пич. Hotspot. Hotspot.